Недел Грозданов Кодокан да излизат. Недел Чевшун Станински ЦСКА. За следващата среща на Катани 1, Галани Комета Резан, Найденов Спарта Пазарджик. Победител Иванов Ставен. Да излизат на татами едно в категория 38 кг. Виталий Галани Комета Резан, Кристиян Найденов, Спарта Пазарджик. Да се готви Тюрданов Шун Любанов Ставен, категория 55, татами 3. За следващата среща на татами 1, Вадим Версенов, Лумня, Русия, Виктор Тодоров, Шанджудо. За следваща среща на татами 2 в категория 42 кг. Борислав Атанасов Кодока, Калян Метер Джугулак. Шампион в категория 42 кг. Гоша Плешинков, Комета Резан.